Здравейте хора, Здравейте, аз съм Цветков и днеска с брада Чефо ще запишем едно видео специално за вас. Чефо, това е брат. Здравейте хора, аз съм Чефо от канала Stefo Vision и днеска с Цветков ще направим един нов проект, който какво ще бъде? Познай блогъра, брат. Добре, аз ли ти почвам? Не, нека да го направим по-забавно, защото много хора са правили познай блогъра. Добре. Нека да го направим познай известна знаменитост. Ага. Кой ще почва? Аз ли ти казвам, кой ще се хартим? Чакай малко. Преди това, брат, забравих нещо. Какво е? Интрото. Да. Интро, моля. Didn't even get to cross. Как да се хартиш, играе? Добре, Да играем. Отряза го. Члай. Кой беше? Това инициалите ли си му? Не бе. Така. Има клип сам на Свети Валентин. За голяма коса. Продава тениски. И здрав такъв. Има си приятелка българка. С голяма коса, здрав, приятелка българка. Има и куче. Каква порода е? Обувка, брат. Обувката ми. Грозен ли е? Ти ще кажеш? И те я знам. Да не е Крис? Не. Едно малко куче, крисняк куче. Коя е първата буква от името му? Ибрахим. Добре. И човек. Занимава се от 2 години. Си от нещо такова. Си От Пловдив. От Пловдив? Да. Българ от Пловдив с буквата И. Канал му почва с И. Брат, случайно приятелката му да не е много яка, май не аз да съм и фен. И да прави бюти клипове. Същата. Истън, брат. Същия истин. Критикал демидж. Сега си ти мая. Може и във Фейсбук, ако искаш. Чай да не гледам така. Така, и мога да я намеря инстаграма. Шиха. Руса е много тъпа и обича Азиз, брат. Стана доста известна лично. Атанаска. Критикал. Краставицата. Атанаска е мене. Наистина. Ти си, брат. Чай сега да затрудна с нещо. Позатрудна малко. Значи популярно от доста време. Правих клипчета във Фейсбук. Мисля, че беше черна коса, така как стелява. Много яка. И не от Пловдив, ама е близко до Пловдив. Доста яка, викаш. Да не е мила. Същата. Пенсами, на нея пенсами. Какво стана? Много смяващи, никой не е задъркал. Инстаграм или Фейсбук? Фейсбук. Фейсбук. По-лесно се намира. Занимава се от доста време с влогове. Влог майка е на много хора. Много е луд и клиповете му започва с Ещкен! мамка му и... Ди. Видеото ти Ещкен. Така. От Пловдив е. Да кажем, че има 2 клипа снимани. На кръст. На кръст. Малко пълничък. С брада. Работи във фабрик. Мисля, ожекал диджей там. Да. Фенка е на пейдж. Фен е на пейдж. От Кеча. Тонкис. Не. Мамка. Той ги се познава. Познах ли? Да, познава. Тонкис, брат.
Ето го. Обещал си ми да пием. Ето го тонкиса. Така. Заправяйте. Така, аз обаче мисля да затрудна малко и да не е вогър, следващия, който Кой ще е? такова. Нямам си на идея. Не. Еко. Така. БГ рапър е, брат. С очила. Килата. Не, брат. БГ рапър е с очила, много е готин. Има супер якти парчета. Димчо. Те долу. Иде да кажеш на никой. Димчо. Димчо. Значи, хора, това много популярна чалга звезда в България. Брат. Много популярна чалга звезда в България. Те е Александрова, брат. Не! Малко. Значи, няма крака, много нацепени, че няма крака. Ма Мангал. мангал. Баща му голям певец. Голям певец, а той е никъдър не мириш. Да. И е с брада. Да. И е висок. Не. Не, но е с педараска прическа. Да. Това е единството, брат, единствения, за който мога да се сета, защото каза, че няма крака и пред изчезване на краката му. Това единствено може да бъде Фики. Фикриечо, ти си. Напрегнах много. Аз съм. Айде да. Така, слушай много внимателно. Като ти кажа, тогава почваш да отгатваш кой е. Добре. Така. Много е грозен, слаб, с бели зъби. Има един миризлив татус на дясната ръка. Да. И е педарас. Ти си. Кристалев. Не, брат. А. Да. Много известен. Софиянец. Влогър. Мириши и ечкиджия. Софиянец. Да. Дими. Не. Дами и господа, това беше за нещо видео, предполагам. Няма много да кажем, защото се изчерпах, защото ми просто... Брат, дай по-бързо, че искам си забия една майна, често. Добре, това беше на за този епизод. Ако не сте харесал, дайте лайк, дайте там зад, там абонирайте се за двата канала, всичко долу в описанието. Чао! Не снимаш, бе? Пусна го. Стане го, бе! Кой ще чака, бе? Рапърчета, добре. чалга, певци, Чао, не ги знам, брат. Не ги знаеш, бе! Не ги знаеш! Само мога да ги пей. Затова ще дадеш с пръсти. Ама аз ще ще идвам. Добре, айде ти след това, брат, аз първо, нали... Айде, чува. Айде, почваме. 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 Ще броим ли до 3? Айде. Едно, чакай, от 3 назад или от 3 напред, брат? Едно. 2, 3. Здравейте, хора. Гледа като се стъпа, брат. Спри, бе! Ти почваш, нали? Айде, Ти? почваме. Така. Да. Чакай само да го намерим. Дай да му видя.